А това е ръководителя на групата. Нека да го аплодираме, че във втора група, трети квартал има толкова талантливи млади хора, готови да направят този спектакъл. Честита нова година! Мерси, живи, здрави всички! А сега да си получиш наградата за участие и благодарност от кмета на община Симитли, че ги организирате тези млади хора да са заедно тук с нас. И ние сме благодарни на кмета. Честита нова година, приятели, от втори квартал, трета група. Прекрасни сте! Честита нова година! Честита нова година! Как се казва това дете? На колко години е? Как се казваш ти? Как се казваш ти? Той се казва Станислав Кимчев. Скъпи приятели, днес с нас е синът на Николай Кимчев, Станислав Кимчев. Аплодисменти! Не съм важен аз! Важен е Митко, важен за слабакарските групи, важни сте всички вие! А това е Митето, който има смелост да попита как се казва водещия. Той ще стане водещ заедно с нас. Какво искаш? Какво искаш, Мите? Женичка! Не е глупав Митето, той е малък, но вече знае. Благодарим! Благодарим втори квартал, благодарим за емоциите, прекрасните костюми, за това, че дойдохте, за това, че сте тук и ще бъдем заедно, надявам се отново и следващите години. Благодарим, приятели, че сте част от нашия фестивал. 18-то издание на кукерския и сурлакарски фестивал Симитлия, земя на кукерите.